Здравейте, приятели! Книгата ми вече е отпечатана и много се гордея с това. Казвам се Светла, автор съм на книгата "Писмата ли са? Любов след 40". И единствено, който е създавал нещо подобно, само той знае как се чувствам в момента. Исках нещо по-различно от класическата книга. Книга кратка, по същество, без разтягане на лукови, която да е от полза на всички. И ето я тук. Не мога да повярвам, че всички тези умноти са излезнали от моя ум. Ако искате да ме потърсите на моята фейсбук страница, ще намерите линк под видеото. Ще ми е приятно да се запознаем.